Дами, дами, господа, относно международната политика и свърхемоционалното състояние, тъй като не е място за свърхемоционално състояние и правни приказки, най-важното спокойствие, допълнително и въпроса ми е нещо, което съм писал в тези. Отговарят ли на стандарт моторните превозни средства, непревозни средства, спрямо отговора в близост до здравеопазването, спрямо двете статистики, спрямо как се преценя проверката на автомобилите и по какъв начин, без да изнервяте и човека, за Европейския съюз се отнася, за всички членки на Европейския съюз. Аз обичам общ въпрос и въпросът е отговорно политически. Защото когато се споменава 26% да тъпчеш психиката на човека в България, както и тези, които са в чужбина, там вече не е лесно. Затова е нещо, което не е обърнато внимание. Защо ли? Оттам идва и спокойствието и отговор от мен. Всичко добро.